Здравейте хора, в нещо видео, миналото, чакайте ви казах, когато беше преди малко, че ще правим видео на Brawl Stars и... Ето, това е видеото. Значи това е видеото, почваме го. До след малко. Прехвърлето имах един друг акаунт, не си го върнах този. И така, почваме. Бровари, с кой да игра. Нещо става. Трябва да го намаля. Светлината, сега не виждате. Чакайте. И да почваме. Ще изиграм 3 игри. Мисля, с кой да игра. Ще игра примерно спокойно. Ще имам като сапорт и ще правя трио. Точно комбо не знам дали е. Но... чакайте. Чакайте само. Да почваме. Няма да правя трио най-вероятно. Защото споко не може, с Бети до някъде може. Аре да ги биеме тези слабаци. Аре давай, бе, бот. Гледай ги какви са слаби. Това са ботове. Аз съм почти сигурен, че са ботове. Брат, на къде? Та кутка скача, брат, ти не мога мърдаш. Аре, ботки. Брат, толкова ли сте бихме ги. Изи игра. Ще играем на... What? Какво е това, бе? Джони Ченач. Не, на това ще играем. Клас. Не, няма да игра с Канка. Влизаме с Франк в игра номер 2. Сори, че виждате размазано. Брат, какви са тези ботки? Брат. Дай. Браво, бе. Ако вижте размазано, но... е така, мале. Не ги цепиме тези ботки. Те са ботовете на... щит. Аре бе, нашите бе. Не бе. Гледай го то нашия. Не. Брат, тъп ли си? Пич. Брат, да оставаш, не станеш, не взимай. Така. Yes. 21. Леко пробвам на максимална светлина. Така много блести. Така. Добре, ще стигнем на последна игра. Примерно да кажем... Чарли, Колт. Gear. Толсти гаджет. Found this. Почнахме.
То ще има one-shot. Купих на още малко по-малко. Бате, ми ще окане мръсното се. Еми. Хора, това ще от мен за днес. За видеото от мен. Чао!